Чакай. Горе-долу. Супер. Не. О! И сега трябва, знаеш какво? На другата страна трябва да въртим. Ама винаги точно ми дава по-край гумата. Няма значение. Ще пипнем това. Yes! Сега го взимам. Трябва да изгледа идеалното, да сложим това на консолидация. Добре. 54, 5. Добре. Чакай. А смея ще забравиш да свалиш програмата и накрая няма нищо да сме направили. Чакайте още. Готови? Старт! Не би да сваляш програмата. Чуваш ли? О, добре, ти. Започвам да